8. 8. Часът. Часът. Извинете. Извинете. Колко е часът, моля? Колко е часът, моля? Много благодаря. Много благодаря. Часът е 1. Часът е 1. Часът е 2. Часът е 2. Часът е 3. Часът е 3. Часът е 4. Часът е 4. Часът е 5. Часът е 5. Часът е 6. Часът е 6. Часът е 7. Часът е 7. Часът е 8. Часът е 8. Часът е 9. Часът е 9. Часът е 10. Часът е 10. Часът е 11. Часът е 11. Часът е 12. Часът е 12. 1 минута и 16 секунди. 1 минута има 60 секунди. 1 час има 60 минути. 1 час има 60 минути. Денонощието има 24 часа. Денонощието има 24 часа.